Депутатите в Народното събрание преизбраха за нов 6-годишен мандат досегашния управител на БНБ Димитър Радев. За него гласуваха 155 народни представители от ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната Демократична България и ДПС. Против него бяха 67 депутати от Възраждане, БСП и Има такъв народ. Прокурорът по Барселона Гейт от Софийската градска прокуратура е допуснал тежки дисциплинарни нарушения в работата си по делото. Това установи проверката на Върховната касационна прокуратура, назначена от Борислав Сарафов. При проверката са установени значителни периоди от време по 2-3 месеца, през които не са извършвани каквито и да било действия по разследването. Повече от 2/3 от българите не могат да достигнат заплата за издръжка. Към май 2023 година необходимата заплата за издръжка на един работещ човек е била 1807 лева, като над 1 700 000 души са получавали доходи под тази сума, според данни представени от КНСБ. Днес се навършват 186 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски. Тържественото отбелязване ще бъде тази вечер в Карлово. Ще присъства и президента Румен Радев. Над 100 кг наркотици са били изхвърлени в Турция от хеликоптер, идващ от България, съобщиха турските власти. От българското министерство на вътрешните работи потвърдиха, че са получили такъв сигнал от турските власти и проверяват случая. Полицията в Москва е задържала мъж, който се опитал да подпали мавзолея на Ленин. На мъжа е съставен протокол за неподчинение на полицейски служител. Възможно е срещу него да бъде повдигнато обвинение в хулиганство.